Приятели, добри Добрич, Арт Брейн. Тук сме с Антония Ценова. Днес темата на предаването е икебана. Останете с нас. Преди да започнем за духовното, за икебаната, за вътрешното, искам малко да ни разкажеш за твоето пътешествие. Дълго време съм живяла в София, почти 20 години, въпреки че съм родена във Варна. В един момент не бях доволна, особено доволна от това, което работех. Не ми позволяваше да изявя творческите си насоки. И заминах за Италия. Италия е любимата ми страна. Аз познавах още преди това италианската култура, езика, литературата. Така че не ми беше много трудно да замина за Италия, за Рим, където прекарах 12 години от живота си. Що се отнася до Япония и до традицията, аз тръгвам от малко по-друг път към Япония съм тръгнала, тъй като аз се загледах и забелязах една авангардна школа, Согецу. Това е, между другото, най-известната школа извън Япония. Тоест, чужденците много по-добре разбират това, което се случва в тази школа, тъй като тя тръгва повлияна от модерното изкуство на 20 век. Говорим за началото на 20 век, когато започват абстрактните течения да се развиват. Много известен скулптор, той се казва Софо Тешигахара, е основател на тази школа през 20-те години на 20 век. Той е много повлиян от това, което се случва в Европа. Сина на икебанист, внук на икебанист, традиционно всичките в семейството са икебанисти. Той в един момент вижда това, което се случва в Европа и в Щатите, като зараждането на модерното изкуство, абстрактното изкуство, експресионизма и казва: не, скъсвам с традициите, скъсва с школата на семейната си школа по икебана. Казва: аз създавам школа, в която няма никакви правила, той отменя абсолютно всички правила, защото преди това икебана е била много елитарна. Обикновено събирам материалите, те са диворасли, клони, обичам също така и клони, които са вече отрязани и откъснати. Започвам вече да гледам как би могло да се използва и типично за икебаната е така нареченото кастрене на материала. Материала се оголва, за да се разкрие линията на растението. Те самите ножици са произведени на изкуството? Да, ножиците са и тези са японски, и другите са японски. От папрата избираме както сухите листа, така и зелените листа. Максимално дълго ми трябва, защото колкото е по-дълго, толкова по-интересна става композицията и толкова повече възможности има да работя с този материал. Обичам да работя с зеленчуци и с плодове. Това, между другото, е класическа икебанистична работа. Те работят много с плодове и зеленчуци. Харесва ми експресионистичния начин, по който изглежда една икебана с зеленчуци. Тя се нарича моримоно. И много обичам да тренирам. Обикновено преди салата или преди гювеч с различни зеленчуци. Идеята е, че изкуството може да се намери в най-обикновеното нещо. Дори една чушка, ако я погледнеш по различен ъгъл, тя може да ти състави една цяла структура и да ти направи цяла композиция. Има елементи на плейтинг. Има игра с формата, с обема, с линията. Нали? Основните принципи в икебана са масата и линията. Тези workshop-и, които правя, идеята ми е все повече и повече, освен икебана, да реализирам един курс за творчество. Тоест, целта е хората да се разкрепостяват и да намират тая вътрешна свобода, да изразят себе си. И за мен това е най-важният въпрос на изкуството и на творчеството, защото вярвам дълбоко, че всеки един човек е творец. И стига да не може да намери вътрешната си сила и да изрази себе си и съответно вече във външния свят пък намира средствата и съответно учителите. Мечтите ми са, освен да развивам, аз всъщност тръгвам от икебана, но след това излизам малко и вървя към посока съвременно изкуство. Така че мечтата ми е да развивам съвременна скулптура,
абстрактна, естествено, скулптура. И с микс медиа, материали, които мога да рециклирам, отпадъчни материали, примерно от производства. Заедно с мой партньор в момента, в който заминах за Италия, създадохме едно студио за абстрактна живопис Due Alberi. Което значи? Означава две дървета. И тръгнахме онлайн главно по различни платформи, различни галерии, започнахме да рисуваме и намерихме клиенти в близо 50 държави по света, в Япония, в Австралия имам колекционери, в Щатите. Когато започнах да творя, разбрах, че това е един вътрешен път, който дава свобода. И от тогава съм по този път, по пътя на свободата. Все повече търся вътре в себе си нещата, които мога да отхвърля, за да стана все по-свободна. Смятам, че понякога ние сами ограничаваме себе си, защото не мечтаем достатъчно. В момента, в който започнем да мечтаем и започнем да работим, наистина да произвеждаме и да вложим цялата си позитивна енергия в творчеството, тогава се появяват резултати от места, от които не можем дори да подозираме. ArtBrain, Добре де Добрич. Like, share, subscribe.